Мечтаното място. Хотел отзад и на 10 крачки плаж. Чао! Maybe coffee? Coffee. White, black, coconut. Coconut coffee. Yeah, one coconut coffee. Вечерят. Само трябва да изберем какво. Това какво ли е? Скариджи? Не. Скариджи. Лобстера. И така вече сме в Хой Ан. Избрахме на морето за 2 нощувки. И съответно на другата сутрин отидахме в Coconut Village. Много известно селище с бамбукови лодки, които виетнамците са употребявали в годините и сега са го превърнали в атракция. Обучен водач, който много умело управлява. Даже спирахме и за снимки. Да, това си атракциите с въртящите лодки, който иска може да се включи срещу допълнителна цена и допълнителни снимки. Това според мен е точно като нашата задушница. Дава се всичко за мъртвите. Буза с... Как ме виждаш този балон? И не, тя бузата трябва да е вътре някакси. Да. Само искам да видите, преди 3 часа си оставихме ето тези куфарчета. Ето на тази бензиностанция. В момента се връщаме, да, смешно ми е. Но те си на същото място непокътнати. Така след 2 нощувки в Хой Ан продължаваме нощен преход с Nha Trang към Nha Trang. Thank you. Отново на път, да познаете този автобус какъв е. Слипър бус. Кои номера бяхме? Не помня. Трябва да ги видим. Сутринта ще го разгледаме повече автобус. За регулиране на осветлението, за зареждане на телефона и отделно за екрана и ТВ. Добро утро от Nha Trang. Пътуване от Хой Ан до Nha Trang 500 км за 50 лева на човек. Гардероба, банята, за клетка. Да,
Тук има интересни работи. Тук съм си набелязала едно сетче, една рокличка, още една. Бях си ги приготвила. Така или иначе китарците ни пишат, че може би ще останем известно време тук и да имаме дрежки за преобличане. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, na pegação, no batidão, no batidão. Só por aqui. Ela desce, ela sobe, no baile. Всъщност на Транг или Nha Trang, както му казват вьетнамците, много ми хареса. Това е четвъртия по големина град. Но ние му отделихме много малко време, може би другия път повече. Той е супер популярна дестинация за руснаците. От Nha Trang продължихме за Хо Ши Мин и от Хо Ши Мин със самолет до Фу Кок Айланд. Тук искахме вече да си починем. Избрахме 5 нощувки и да се насладим на заслужена почивка. Следващото нещо, което ще пробваме е бан ми. Има ги всякакви варианти. Ние избрахме, сега ще видим. Да, то е сладко, явно е с манго. Има и с други пълнежи. Пилешко. Кекс. Сега ще поема. Да. Яйчен кекс с пълнеж. Понякога си купувахме и риба от пазара, приготвяхме си я в хостела, а понякога и по-често си хранихме навън по ресторанти. Това ще ни е вечерята и рибата е тук в олио. Ето тази избрахме. И ето крайния резултат. Вкусно, прясно, направено току-що. Колко дуриан? Това захарен сироп ли беше? Всичко натурално. Мил. Това е. Този магазин, ето така разбирате цената. 234. Може би последния хотел в Фу Кок. Имаме си вътрешен двор. Всъщност удължихме си престоя с още 3 нощувки заради започнатата война в Катар. И още много залези и хубави плажове. Единственото, което беше недостатък, че беше и имаше много руснаци и бяха по-високи цените от вътрешността в Виетнам. Мястото, което ни направи най-голямо впечатление, отделихме един следобед и една вечер, беше Гранд Уорд Фу Кок, приличащо на малката Венеция с каналите, с лодките, гондоли и накрая завършва с светлинно шоу.
БГ Фонтанчи Пловдив. Това е. Черпим в още един уникален плаж. Добро утро! И отново на път за Хо Ши Мин, последна вечер и оттам голямото прибиране. Хотелската част е след текст. Дано да сме на път. Не, той багажа сега ще остане. Така, продължаваме. Това ли е рецепцията? Да опитаме и от прословутото накрая е кофе. И все едно ще зимуваме тук, продължаваме. Вършим. Последно с 2 бири. Колко пече ма, сестра? Дай моите. Да приключим с Виетнам с по 1 бира. Почва се Хо Ши Мин, Нанджинг. 48 часово пътуване, сестра. Дайте така раздават храната. Слагай. Дай нещо и аз да сложа. Това къде? Това къде? От всичките дълги полети през Куала Лумпур, Пекин имахме и стоп и в Ташкент за една вечер. Ще караме до сутринта да си хванем самолетчето. Но за жалост ни беше сутрешен полет в 5 и затова след това се прибрахме отново на летището. И така нашето пътуване във Виетнам приключва.